Точно в 8 новините обяснени леко с тежестта на Холеман. Тежкотоварен и извънгабаритен транспорт в страната и чужбина. Холеман. Леко в тежките предизвикателства. 8 и 9 минути. Добро утро, България, където и да си. 14 октомври, понеделник, е време за коментарната ни рубрика след новините точно в 8 с Петър Севов. Добро утро. Колегата Игор Речев. Здравейте. Колегата Людмил Кържилов. Успешна седмица. Въпрос от водещия към гостите в студиото. Коя държава в Европейския съюз строи най-много пътища? Испания. България. Петър. Турция. Така. А, от Европейския съюз. Извините. От Европейския съюз. Така. Турция е добро предположение. Сега, шампионът по строежи на пътища и по развитие на инфраструктурата си съвсем не е далече от България и се казва Румъния. Държавата има сключени договори за изграждането на 780 км пътища и още 240 км, за които се провеждат търгове. Целта на Румъния е да строи по 100 км на година във всичките посоки, в които е решила да развива пътната си инфраструктура. А българската компания Trace Group участва в изграждането на участък от магистралата Плоеш-Бъзъл, което е връзката с Украина. И много интересен анализ на колегите от Капитал по отношение на развитието на пътната инфраструктура. 2% от брутния вътрешен продукт инвестиции предвиждат румънските ни колеги. И тук се казва в няколко изречения защо е тази експанзия. Тя е, разбира се, заради огромните инвестиции в отбранителната промишленост на съседната ни държава и големите американски инфраструктурни военни проекти там. И защото как работят в Румъния, корупцията в сектора не е като в България, се казва. Няма строителен картел. Компании от целия регион работят по техните магистрали. От Турция, от Испания, от Италия, от България, от Китай. Нали? Така. И има една държавна компания строителна, каквато е... Нали, ние си направихме една държавна или може би няколко държавни. Но тя разписва точка по точка срокове, материали, цени, дъра-дъра-дъра. И частните компании кандидатстват там по тия проекти и след това си ги изпълняват. Така че, добре, беше интересна тази информация. Но защо в Румъния? Защото в Румъния нямаше нежна революция 89-та година. А чак сега, къде се връщаш? Защо се връщаш там? Нека да вземем добрия пример сега. И да, сега след толкова години... А за Испания казах, между другото, защото Испания си направи пътища много отдавна. Там и винаги съм казвал, че един министър-председател за един мандат прави пътищата, другия министър-председател прави железниците и така. Все нещо оставя за държавата. Все пак румънците в тежка политическа криза ли са? Не. Имат ли си правителство редовно? Имат си и си направиха ротацията овреме, не като нас. Да. Еми, ето го отговора по отношение на пътищата. Ние се чудим какъв да бъде министър-председателя. Вчера гледам ГЕРБ и... Тече дебат. Да, тече дебат. Един иска да е равно отдалечен и ще го мерят сигурно с сантиметри колко равно отдалечен от политическите сили. Другите викат, ние ще носим политическата отговорност. Да. Ама може и да не е Бойко Борисов. Защото те всички знаят какъв ще е резултата на изборите и вече водят преговори през медиите. Не е лошо. Разбира се, ние сме говорили тук, че те трябва всъщност да кажат на избиратели предварително какво ще правят след изборите. Нека хората да гласуват. Така че по отношение на пътищата ние също имаме пример. Ние можем да направим един път от 70 км да го преасфалтираме за месец и половина, след като не е било необходимо въобще да се работи по него. Една кратка вметка мога да направя. Разговарях с граждани на прекрасния български град Гоце Делчев вчера и ги питах за мнението им за ремонта на пътя. Те казаха, хубаво, решили са, преасфалтирали се го. Само че какво се е случило? Той е стеснен. Не може да бъде. Той е стеснен. Тоест, освен че са го преасфалтирали и са взели, някой е взел или похарчил 74 милиона лева, той отгоре на всичко, може би от асфалт, е спестил и от широчина на пътя. Така че румънците не са... Това трябва да се отиде да се види. Така че румънците не са, така сега, първопроходци в тази история. Ми го каза. Да, искам да ви кажа, че много просто може да се види каква дивотия беше извършена там и бяха похарчени пари на хаост. След не като... в Румъния, нали? Не, говоря за пътя между Разлог и Гоце Делчев, защото отваряш само Google Maps и Google Maps ти дава ясна картинка с снимки на пътя,
който е бил преди лятото на тази година. Дава ти и в исторически план, т.е. в миналото, от 2012 до 2023 година. И ти виждаш, през 2012 пътя е бил в лошо състояние, след това през 2015 Бойко Борисов и Яна Попова го откриват отново, като са похарчили около 40 милиона лева. И 9 години по-късно ние харчим още 74 милиона за същия този път, за да го преасфалтираме, както казваш ти, да го стесним. Не знам дали е стеснен, това трябва да се види на място. Хора, така там казват хора, да, но ние трябва да видим. Но с просто око беше видимо това лято, че този път нямаше никаква нужда от никакво преасфалтиране. Но, и ние питаме агенцията, и питаме агенцията, пътната агенция, която държи огромен обществен ресурс в себе си, като говорим за пътища, над 1 милиард лева и повече има агенцията бюджет, който трябва да използва за рехабилитация на пътища, а има пътища в България, които не са, не е влизала пътностроителна техника сигурно от десетилетия. Има и такива пътища. Да, има и протести. Има такива. Но ние преасфалтирахме чудесен път. Ето тук протест, Трилистник, Пловдив, дет не може да стигна до работа и до детски градини. Да, пътната агенция. А защо не там се не е направено? Да. И ръководството на пътната агенция отказва интервю. А ние искаме да попитаме шефа на пътната агенция. Бе, айде кажи сега, защо този път така трябваше да се преасфалтира? Ако е нормалното да се направи, нали? Прави се оценка на цялата пътна инфраструктура, заснема се, така да се каже. Могат да ползват Google Maps, ако искат от пътната агенция, и да се направи оценка на сложността на всеки един ремонт и колко е належащ. И ние какво казваме? Че това не е най-належащия ремонт на път в България. Това казваме. Сега, ние с вас сме разумни хора, които имат очи на главата си. Ние виждаме пътя в какво състояние. Този път беше в прекрасно състояние. Рехабилитиран през 2015 година и открит тогава. Рехабилитиран и се вижда на Google Maps по прекрасен начин. Върнете се и погледнете. Целият път между Добринище и Гоце Делчев е в прекрасно състояние. Ние го преасфалтирахме. Защо? Добре, колега Дузев, ти казваш, нали, това е материална капитал за Румъния. Да. Че колко чужди компании работят, да, по тия пътища. Защото се конкурират. Да. А защо в България няма чужди компании? Ами не знам. Ето, да знам. Направим, как не пътища? Знаете защо? Не знам защо няма. Или се правите на наивни и двамата. Не знаете защо нямало чужди компании. Защото идват избори или какво? Не, защото нашите компании прибират печалбата. А те са свързани по един или друг начин с тези, които раздават парите. Това е просто. Защо преасфалтирахме пътя Добринище Гоце Делчев? Цялата агенция пътна инфраструктура, ако аз работя там и слушам Дарик Радев, ще кажа, и тия пак всички проблеми свършиха, само нас обсъжда. Ама това са... връщаме се сега на по-голямата тема. Това е наш обществен ресурс, mm-hmm. който се изразходва по странен начин, меко казано. Да, и за това искаме отговори на определени въпроси. Защо този институт... Какво обследва, какво засне, как разбра, че този път трябва да се преасфалтира отново след 9 години, а защо други пътища в страната, дето заиват огромни дупки, не се преасфалтират. Отрязани хора въобще от... Вие си спомняте, ние като пътувахме по магистралата, по Хемос преди една година, какви огромни дупки имаше в края на магистралата. Да, и там и говорихме и по този въпрос. Твърдяха, че са ги оправили. Е, сигурно са ги оправили. Да. Но една дупка на магистралата не може да седи повече от 18 часа, примерно. Точно така, да. Защото тя е опасна за движението. Сега, да кажем на нашите слушатели, че направихме една сметка, защото в петък си говорихме тук и аз призовах нашите слушатели пушачи да не пушат на обществени места, защото пречат на онези, които не пушат. Но, сметнахме какъв е акциза на цигарите. Да. Потърсихме специализирано мнение от икономисти и ни казаха, че 80% от цената на една кутия цигари са акцизи и данъци. Отива в държавния бюджет. Акцизи и 20% 80% ДДС. Чухте ли 80%. Правилно, уважаеми? И ние пресметнахме, че колегата Райчев, като си купи цигари за 7 лева, 28 стотинки дава на държавата, пушики една цигара. 28 стотинки. Всяка цигара... съкръщава с час от отребеното време за всеки от вас, но дава 28 стотинки на държава. Седно отиваш до напер тук на гъла и да, пускаш 3 стотинки. 28 да бъдем при 7 лева. При 7 лева. Да, можеш да ги превеждаш и по револют, ако искаш. Ама ти па нямаш. Ето защо, тъй като хората пушат и 28 стотинки дават... А България много се пуши. На кутия, на къст цигари, на една цигара. Ето защо ние можем да преасфалтираме колкото пъти си искаме един път, който е добре асфалтиран. Може си го преасфалтираме всяка година. Защото имаме пари да си го преасфалтираме. Това е отговор на въпроса. Ви сега, и контролът е важен, защото в Румъния, като отиде чужда компания, там трябва да спазва всички изисквания, виждат нормите, колко асфалт, колко това.
Чакай, румънците не са на светлинни години пред нас, дай сега да не си говорим. И там преасфалтират и колко е дебелината на асфалта, пък каква е основата, колко са похарчили, чакай малко, не бързай толкова. Важното е, че работят, защото ние всъщност, и отново се връщаме на този въпрос, ние нямаме един изграден магистрален пръстен в България. Нямаме. София, Велико Търново, Варна, нямаме. Бургас, Стара Загора, Пловдив, София. Естествено, че в България се работи на парче. И сега да се надяваме да дойдат, така да се каже, в кавички американците да ни направят магистралите. Не, сега, защото ние... много се говореше за връзката Александрополис горе базата военната, която мина през България. Така че това е абсолютно възможно. Не е възможно. Или румънците да дойдат да ни направят пъти. Да, да. Значи ние сега вместо да гледаме пътищата, трябва да гледаме дали е равно да речем премиера. Дали, той може би трябва да е равно отдалечен между София, Бургас и Русе. Да застане равно отдалечен от тези игра. Значи в Габрово. Лозана. Да, там Лозана. Да търсим. Да. Центъра на България край Шипка. Да. Там е географския център. Той е от Габрово. Да. Ето го, Габрово. Ето, Лозана е отгоре. И ГЕРБ казва така. Ако вие не искате политически този, който е спечелил изборите, той да излъчи премиера, може и да не е Бойко Борисов, де, казват от ГЕРБ. То най-вероятно няма да е. Да. Да, ние няма да преговаряме с ПП, а само с ДБ, казват от ГЕРБ. Те искат да разделят коалицията. Разделяй и владей. Ние ще преговаряме с ДБ и така. Много интересни времена ни чакат. Интересни в кавички, защото те ни писна от толкова интересни времена. Но какво шоу политическо ще бъде след изборите? Ум да ви зайде, както се казва една българска приказка. Какви уйдурми ще бъдат? Какви кандърми ще бъдат? Какви политически изказвания ще бъдат? Ще се кълнем в който си искаме само и само. Аз, добре дошло за медиите. Мога да цитирам Боряна Димитрова, Alpha Research, пред тук, кой седеше ето тук, до Константин Вълков в събота, в стълбището на Дарик. И тя каза, според нейните наблюдения и анализи, и че освен избирателите, знаете клишето, избирателите са уморени от седми поредни избори, че и политическите партии и лидери са изморени от седми поредни избори. Не, не, те не са избори. Изморени. Не, не, не. Цитирам. Въобще не са изморени. Сега ти задочно спориш с нея. Това каза Боряна Димитрова тук в това студио. И каза, че е по-вероятно сега да се търси, след тези избори, да се търси повод за управление. Не повод, ами да се търси управление. Отколкото да се върви към следващи избори през пролетта. Кой ще направи компромис? То е ясно. То няма. Кой? Няма да казвам. Кой ли ще го за направи? Да не стане пропаганда. Между другото, има временно управление до пролетта. Какво значи временно управление? Еми, стай да решим правителство. Казва се служебно правителство. То си го има. Временно управление. То временно управление имаше. За редовно правителство, да. И той редовното може да не издържи. Може. Тъй, говорим за пътища, говорим за управление, говорим за други неща. Президента каза нещо доста разумно. Трябва да го похвалим за неговата позиция по отношение на избора на главен прокурор. Че той, може да не разпиш. Не. Той не трябва да разписва нищо там. Да. Какво да разписва президента? Указ ходи. Бе, какво? Ходи при него указ, ако бъде избран. Така. Да. Той каза, че този Висш съдебен съвет е абсолютно прав. Вече с изтекал мандат. Е нелегитимен. С изтекли морални устои, нека да добавим, защото той е Висш съдебен съвет, знаем какво извърши през последните години. И сега отговорността на политиците е твърде голяма, за да могат, след като се конституира новото Народно събрание след изборите на 27 октомври, да вземат и да свършат няколко важни неща. Да сменят Висшия съдебен съвет, да го подменят, така да се каже. Но то трябва да има разбирателство. След това, всички от тези, как се наричат, органи в България, които са с изтекал мандат, регулатори, точно така, също трябва да бъдат сменени, подменени техния състав. Иначе какво се получава, че България е парламентарна наследствена република? Тоест по наследство се предават тези постове. Тоест заставаш на един пост, който избираем от едно народно събрание и седиш там 15 години, защото народните представители не си вършат работа. Защото не могат да се разберат. Да, и виждаш, че тия хора вече срастват с своите постове, оплитат се в зависимости, защото когато седиш 7-8-9 години на едно място, ти се оплиташ в зависимости. И вече не гледаш интересите на хората, а гледаш собствения си интерес. И други интереси. Да. Е, това е проблема. Да. И говорим за пътища. Еми, крайно време, господин Радев, да приеме номинацията за премиер и това е. Не Румен Радев.
Гуверньора на Българската народна банка. Радев. Да, аз съм много за. Еми да, ето ги равно отдалече. Ейте сега, да не се стига отново до съставяне на служебно правителство. Не на служебен, на редовно правителство да поеме. А кой ще ни вкара в еврозоната? Той. Има си подуправители, той ще ни вкара в еврозоната като премиер. Ама как ще влезем в еврозоната 18 милиарда лева? Ама това, има, знаем ли го това? Финансовия министър, нали, излезе и го разказа. Ама тя, финансовия министър, това го прави за трети път пореден. Или за не знам си кой път. Тя за колко пъти е. Ама тя носи ли отговорност, финансовия министър? Ми да си подава оставката, нищо честно. Ама чакайте малко, бе, след такова изказване трябва да се събере Народното събрание и да поиска оставката. Ами да се събере. Да поиска оставката на служебното правителство и му гласува вот на недоверие и да се избере ново служебно правителство, ако трябва. Не бе, най-малкото да обсъди, историята за този бюджет, дето предстои. Това е скандално, между другото. Хората не си дават сметка. Не си дават. Защото не е в техния джоб. Това е в мътната вода. Но те само си мислят, че не е в техния джоб. Именно да. А трябва да го осъзнаят. Да. Но иначе финансовото министерство, госпожа Петкова, обяви редица срещи с бизнеса и синдикатите по отношение на макрорамката. Още някой друг лев да похарчим. На бюджет 2025. Това е за оставка. Кой ще поиска оставката на служебния? А кой би поискал оставката на министър-председателя служебния? Те вече управляват служебни правителства, второ служебно. Ами оказва се, че президента Радев не може, например. Никой не може да му поиска оставката, освен Народното събрание, защото е постоянно действащо. Да, има конституционалисти, ще почват да спорят, може ли Народното събрание да иска оставка на служебно. А защо да не може? Еми аз така мисля. Може, разбира се. Има си конституция. Нали сме парламентарни. Да, точно така. Защо да не може? Ами вместо да се джавкат кой да бъде министър-председател, да поискат оставката на Главчев. Защото допуска неговия финансов министър да прави такива изявления и да плаши хората. Аз съм искрено оплашен от 18 милиарда разходи. Бюджетен дефицит. Колко процента това е от брутния вътрешен продукт? Може да го сметнем. Ако е 200 милиарда... Колко е? Ако е 200 милиарда лева, 20 милиарда дефицит, това е точно 10%. А ние, за да влезем в еврозоната, ни трябва 3% бюджетен дефицит. Максимум. Значи политически фигури или министър на финансите ми говори за 10% бюджетен дефицит. И го казва пред всички. Да, и няма последици. Да, излиза, че според тази прогноза, този финансов министър и това служебно правителство не желаят България да покрие критериите. Оставка. Така излиза. Точно така излиза. Да. Оставка. Добре, това бяха новините, обяснявам. Не, добре, разбира се, с тия призиви за оставка, не знам колко е добре. Но новини в 8:30 след това. Като не може си вършат работата, оставка, да идват други. Точно в 8. Новините обяснени леко с тежестта на Холеман. Тежкотоварен и извънгабаритен транспорт в страната и чужбина. Холеман. Леко в тежките предизвикателства.